Искам да ви представя новия хит на Веси Пантерата 2025-та. Уоу! Яхта с черна пантера и бягала е в град Шумен и Веси ще я хване с каишката, ще я дресира с калашника. И тът година бука, до година люка, и първото момченце, като мене безметленче. И ти си малка и красива, но не знаеш, че с Веси не бива. Не знаеш, че с Веси не бива. И всички ученички с много късички полички, и вдигайте ръцете горе, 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 горе. Ляв, десен, гледай как се прави. Ляв, десен, гледай как се прави. Не се буди вяра, че подвужда ще подводи. И всички манекенки са на Веси удивенки. И не бъди на тута, дай си Фейсбука, дай си Фейсбука, за да ти пиша. Завърти колана, малко реклама, за да ти покажа пистолета, пистолета. Ах, тая краличка е моя малка гимнастичка, гимнастичка. И ето я пред вас, моята красива жена. И тя ми е изгората, и тя ми е сърцето. Ади бъди България, България, България. Това беше момичета.